Здравейте! В днешния епизод на Обучи се ще се запознаем с това каква е разликата между номинална и реална доходност. Номинална е доходността от промяната на цената на даден финансов инструмент в рамките на един период, обикновено една година. Например, ако наш фонд има в началото на годината нетна стойност на активите 19,50 лева, а в края на годината 23,10, реализираната доходност за годината е 18,4%, което ние наричаме номинална доходност. Реалната доходност е номиналната, коригирана с ефекта на инфлацията. Или с други думи, ако през същата година една бутилка мляко е поскъпнала от 2,60 на 2,70, примерно, и реализираната инфлация е 3,80%. Съответно, реалната доходност, постигната от нашия клиент, е номиналната, намалена с инфлацията. Основният извод, който може да направим, е, че винаги трябва да търсим такава доходност от инвестициите си, която най-малкото да надвишава инфлацията, защото с времето, оставени сами на себе си, инфлацията подкопава и изяжда стойността на парите и обезсмисля всякакъв вид спестяване без доходност.